Web 3. Дълго време се смяташе, че това е бъдещето на интернет. Но сега се появява нов стандарт, наречен Web Gold, който твърди, че е не просто апгрейд, а нещо много по-голямо, изцяло нова дигитална цивилизация. В този анализ ще разгледаме аргументите защо Web Gold може да се превърне в новия световен стандарт. Всичко започва всъщност с тази много силна критика. Идеята е, че Web 3, не изпълни обещанието си. Вместо това създаде среда, която унищожава доверието, а не го гради. Този цитат задава тона и очертава основния проблем, който Web Gold има за цел да реши. Добре, ето какво ще разгледаме. Ще минем през 5 ключови точки. Първо, защо Web 3 се смята за провалено обещание? След това, каква е тази основа от злато, която Web Gold предлага? Ще поговорим за възстановяването на човешката идентичност, за изграждането на дигитална цивилизация и накрая, защо се твърди, че това е новият, неизбежен стандарт. И така, да започваме с първата точка – проваленото обещание. Основният аргумент тук е, че целият провал на Web 3 идва от липсата на стабилна икономическа основа. И като казваме провали, ето какво се има предвид. Не говорим само за някакви технологични бъгове. Става дума за безполезни токени, откровенни пирамидални схеми, за онези ръгполоизмами, при които създателите просто изчезват с парите. Проекти без никакви реални активи зад гърба си, абсурдна спекулация. Всичко това създава една изключително нестабилна среда, която направо срива доверието. А доверието, знаем, е най-важният елемент във всяка система. Ето тази метафора всъщност обобщава цялата критика перфектно. Икономика, висяща във въздуха. Образът е много силен, нали? Една система без корени, без основа, без реална стойност, която да я крепи. И точно този вакуум Web Gold се опитва да запълни. Добре, и какъв е отговора на този проблем? Това ни води директно към втората точка – основа от злато. Точно тук се крие най-фундаменталната, най-основната разлика. Сравнението е, направо черно на бяло. От едната страна имаме токени, чиято стойност е чисто спекулативна. От другата – дигитални активи, които са директно обезпечени с реално физическо злато. Точно тук е ключовата промяна. Преминаване от нещо абстрактно към нещо с реална доказана във времето стойност. Добре но защо точно злато? Изборът съвсем не е случайен. Златото има хилядолетна история като стандарт за стойност. То е универсално разпознаваемо, не може да бъде манипулирано от правителства и исторически е доказало своята устойчивост. Идеята е точно тази вечна стабилност да бъде вградена в основата на новия интернет. Освен икономическата основа обаче, има и друг ключов елемент – човешкият. И това ни води до третата ни точка – възстановяване на човешката идентичност. Тук виждаме една от най-осезаемите разлики за крайния потребител. В Web 3 идентичността често е просто един дълъг, анонимен низ от символи. Web Gold, от друга страна, предлага така наречения Gold ID, който обединява име, портфейл, домейн и дигитален суверенитет в една лесно разпознаваема човешка идентичност. Това твърдение е, да си го кажем, изключително смело. Идеята е, че като се възстанови връзката между дигиталната и реалната личност, интернет най-накрая ще позволи на хората да бъдат представени като цялостни личности, а не просто като анонимни кодове. Добре, нека видим как всичко това се надгражда. Четвърта точка – изграждане на дигитална цивилизация. Аргументът тук е, че Web 3 е просто една технология, докато Web Gold предлага цялостна екосистема. И тук вече виждаме мащаба на амбицията. Наистина не става въпрос само за блокчейн, а за цял технологичен пакет. Той включва операционна система, физическа инфраструктура, известна като DPIN, това са си реални устройства като рутери и сървъри, управлявани от хората, собствен децентрализиран изкуствен интелект или DAI и мрежа за свързаност наречена Gold Sky. Идеята е всички тези елементи да работят заедно, почти като жив организъм. Нека се спрем за момент на изкуствения интелект Neuralink. Тази таблица го сравнява с познатите ни корпоративни AI модели и разликите са фундаментални. Ключовата дума е контрол. Корпоративният AI се управлява от централизирани сървъри и може да има скрити интереси. За разлика от него, цивилизационният AI се основава на човешки консенсус, не може да бъде изключен и няма собствени мотиви. И така стигаме до заключителната част на анализа. Пета точка –
неизбежният нов стандарт. Тук се обобщава защо WebGold се позиционира като цялостно решение. И така, няколко бързи сравнения, които обобщават всичко. Първо, хаосът на Web 3 срещу обещанието за просперитет и стабилност в WebGold. Второ, свят, който се движи от спекулации срещу система, която претендира да бъде реална икономика, закотвена в реална стойност. И финалното, и може би най-важното противопоставяне, Web3 е просто технология. WebGold е нещо повече, проект за изграждане на цяла дигитална цивилизация. И така, целият този анализ завършва с един фундаментален въпрос. Дали наистина сме свидетели на преход не просто към нов технологичен стандарт, а към изцяло нова форма на дигитално общество, основано на злато, суверенна идентичност и децентрализирана инфраструктура? Времето ще покаже.